Дами и господа, здравейте, аз съм Влашка Костреш и днес ще направя ревю на пикселираната инди игра Home. Принципно, винаги намирам нещо хубаво да кажа за всяка игра, която играя, дори и за тези, които не харесвам или не ми допадат. За съжаление обаче, не мога да кажа нито една хубава дума за Home и сега ще разберете защо. Така, играта започва със следното съобщение, което ви съветва да играете играта на тъмно и на слушалки, както и да отделите около час и половина, за да превъртите на един път. Което звучи много яко, защото се бях приготвил психически за страшна игра. Вместо това, нищо страшно не се случи през цялата игра, ако не броим два смотани звукови джъмпскера, които не бяха нищо особено. О, нещо шепне. Нещо шепне в лявото ми ухо. Исках да направя цял летсплей на играта, но беше толкова скучна, че нямах какво да говоря по време на играта. Музиката, ако можем да я наречем така, е просто един семпъл, пуснат на репит през цялото време. Геймплея е смешен. В играта ще правите три неща. Ще вървите. Ще отваряте врати. И ще четете текст. Единственото по-интересно нещо, което се случва, е това, че 2-3 пъти ще се натъквате на пъзели. За съжаление, пъзелите са изключително лесни и се чудя за какво изобщо ги има в играта. Също, играта има multiple endings, които зависят от това как точно са я играли, но ако създателите си мислят, че ще загубя още един час от живота си в тази игра, жестоко се лъжат. И последно, играта струва 5 лева за членовете на PlayStation Plus и цели 10 за тези, които не са членове на PlayStation Plus. Никога не ме е било толкова яд за едни 5 лева. Играта я превъртях за 1 час, плюс-минус 5 минути. Просто не си заслужава. Аз бях Влашкия Костреш, това беше моето Влашко ревю на играта Home. Благодаря ви, до следващия път.